научни, икономически и инженерни. Така професор Захариев категоризира аргументите си в подкрепа на построяването на ново съоръжение. Той подчерта, че Свищов е най-южната точка на реката, като разстоянието между Егейско море и Дунав е най-кратко. Българският бряг в района около Свищов-Зимнич е висок и подходящ за изграждане на мостово съоръжение, като могат да се спестят значителни средства за строителство на алпийски подход към моста за неговия надводен участък. Свищов се намира в центъра на Северен централен район за планиране, чиято пътна мрежа е на второ място по гъстота в страната, а в централната му част е съсредоточена една четвърт от железопътната мрежа в района. Там е и едно от най-големите речни пристанища. В момента обаче България и Румъния сме така разположени стратегически, че целият този огромен товаропоток, който се очаква и който след, дай Боже, по-бързото възстановяване на тези размирени райони, като Сирия, Иран, Ирак, това означава огромен тонаж, който на колела ще мачка нашия асфалт и ще търси своята пролука да мине на север. Не мога да си представя повече тези огромни опашки от тирове, които в Русе достигат понякога 10 и повече километри. Просто трябва да има диверсификация, трябва да има избор. Свищов като локация е уникален с едно. Това е най-южната точка на река Дунав по картата на Европа. В момента се говори за магистрала Дунав-Егея, разширяване, което е задължително капацитета на мостово съоръжение при Русия. Ние го подкрепяме този проект. Изобщо ние трябва да свикнем, че Европа е Европа не на границите, а на възможността да осъществиш изконното право на европейския гражданин. Свободно движение. Според професор Захариев, осъществяването на проекта би било добра предпоставка и за развитието на модерен интермодален комплекс. По думите му, публично-частното партньорство в случая ще подпомогне ускореното подобряване качеството на инфраструктурата на Дунавската равнина между Карпатите и Балкана.